Номинации за годишната награда «Венец на дързост» за принос в българската клинична онкология. Доцент доктор Цонка Луканова, Военно-медицинска академия, София. Родена на 25 февруари 1978 г. в София. Завършва Медицински университет София през 2002 година. От 2002 до 2009 година работи като клиничен ординатор в клиника по хирургически болести УМБАЛ Александровска, София. От 2009 година е специалист по обща хирургия. Специализира в областта на лапароскопската, чернодробно-панкреатичната и колоректалната онкохирургия и в областта на невроендокринните тумори. През 2012 година защитава дисертационен труд на тема «Хирургично лечение на редки тумори на панкреаса». През 2020 година публикува монографията «Муцинозни кистични неоплазми на черния дроб». От 2020 година е доцент по хирургия и началник отделение в първа клиника по коремна хирургия на Военно-медицинска академия, София. Участва в международен проект за оценка на резултати от чернодробна хирургия и в създаване на национален регистър на пациенти с невроендокринни тумори. Автор е на повече от 100 публикации в наши и чуждестранни специализирани издания. Доктор Маргарита Таушанова, Многопрофилна болница за активно лечение «Надежда», София. Родена на 14 септември 1964 г. в Карнобат. През 1988 г. се дипломира в специалност медицина на Медицинска академия, София. Работи в болниците на Видин и Карнобат, а от 2003 г. в Университетската специализирана болница за активно лечение по онкология, София. От 2004 г. е специалист по онкология. През 2013 година защитава дисертационен труд на тема «Диагностика и лечение на тройно негативния карцином на гърдата». Съавтор на учебник по медицинска онкология, а през 2017 година е експерт в изработване на консенсусното решение запазване на фертилитета и репродуктивната способност при болни, на които предстои гонадотоксична терапия. Член на Европейската асоциация по медицинска онкология и Американската асоциация по клинична онкология. Доцент доктор Веселин Попов, Университетска болница за активно лечение Свети Георги, Пловдив. Роден на 15 април 1991 г. в Пловдив. През 2016 г. се дипломира по медицина в Медицински университет Пловдив. От 2017 г. е докторант в катедрата по клинична онкология в Медицински факултет на Медицински университет Пловдив. Специализира в областта на радиохирургията в Белгия, Германия и Турция. От 2020 г. е специалист по радиационна онкология. През 2021 г. защитава дисертационен труд на тема проучване на маркери за туморна активност при пациенти с мозъчни метастази, провеждащи роботизирана стереотактична радиохирургия. От 2022 г. е доцент в катедрата по клинична онкология на Медицински университет Пловдив. През 2022 г. публикува монографията «Основи на стереотактичната радиохирургия при краниални и екстракраниални туморни формации». Носител на наградата на Българския лекарски съюз за лекар на годината 2018 в категория «Ти си нашето бъдеще».